Айде, снимай. Ще падне изведнъж, ще стегни само. Нека си падне. Стегни малко на Ще стегнаме да пада къде ще иде. Вижда ли е затворено към това? Затворено е. Да, пада, ето, пада. Отвори го повече. Айде, снимай. Давай по-рязко. Ето падна на ляна. Ето пада. Чакай. Да пада, няма да види. Виж как влиза на сама на такова, на талаза. Това ако се движи, колата няма да е на талази. Да. Додолу. Сабате, стегни гайката и отвори редуцира. Напъни редуцира и отвори резко да се качи. Ето така додолу. Стегни гайката. Стегни гайката, напъни редуцира. Малко напъни. Малко. Много бе. Не, един оборот само. Отваряш, дигни един оборот. Давай, Мите. Давай. Сега трябва от тук. Така. Само там отваряш. Стой. Айде. Това ли? Давай. Няма да стане нищо. Давай. Ще стане. Давай. Малко е налягането. Давай. Давай, Мите. Върти по-смело, Мите. Върти, давай. Давай. Стоп. Ето и ти играта. Майна.